Днес всички говорят за истината с главно И, но никой не ти казва, че тя понякога идва с тишина, без аргументи, без драми, само с ясновиждане. Истината не е еднопосочно огледало и не всичко, което виждаш в другите, е задължително твое. Особено когато това, което виждаш, не ти харесва и дори малко те дразни. Когато е фалш, агресия, манипулация, тогава идва рефрена: това е твоята сянка. Но забеляза ли, че никой не ти казва, че когато видиш доброта, светлина и мъдрост, това също е твое? Не. Това се приема някакси за даденост. Ако всичко лошо е проекция, а всичко хубаво просто съвпадение, тогава какво изобщо наричаме истина? Истината е многостранно понятие. Разпознаването не е осъждане, тя е зрялост, то е яснота. Имаш право да кажеш: това не резонира с мен, това не е автентично с мен и това не е истина за мен. Не с пръст насочен навън, а с компас обърнат навътре. Благодаря ти, че си на пътя ми, за да ме върнеш обратно към мен. Това е, което трябва да кажете в такива случаи. Истината не е догма, тя е тишина, която понякога просто казва не. Без вина, без страх, без гняв, само с любов към себе си. И понякога тази любов започва с най-обикновеното: благодаря ти и довиждане.